Здравейте, аз съм Ач, сега ти представя гръцка и тасовска забележителност. Това е тасовския античен театър. Той е на милион години. Този театър. Малко е очукан, но още са се запазили тия колони и камени места. И камъни за театър. И този античен театър е построен още в далечното минало. Още от незабравени времена, от древните гърци! Ако искате да го видите наживо, можете да отидете в Гърция и там Гърция, Тасос, Ферибота и така ще и так, да си скачете тук и ще го видите. Е, забавно и хубаво ще бъде. Толкова е хубаво, че не можете да му се нагледате на тази древна историческа забележителност от древните гърци. И не забравяйте да сложите лайк за тази хубост. Чао, чао, ще се видим скоро!